На среща в село Крайни дол беше обсъден за пореден път проблема с водоподаването. Такова липсва в летните месеци, имало е дни, в които хората са без вода, а други са на режим. Срещата беше инициирана от заместник областния управител на Кюстендил Кристиян Иванчов. Работна група, в чийто състав ще влязат представители на областна администрация Кюстендил, ВИК Дупница, община Дупница, кметския наместник на Крайни дол и жители на селото, ще търсят дългосрочно решение на проблема с липсата на нормално водоподаване. В хода на дебатите се оказа, че ВИК всъщност има решение за проблема с водоподаването и той ще бъде представен на срещата. Готови сме, ние имаме решение. Аз не съм запознат с решението. Нас никой не ни е питал. Аз, ако има, да, ако има решение, е хубаво това нещо. Не, не, аз го казах. Не, решението първо ще се изкоментира, после ще се сподели. Жителите на село Крайни дол са без вода или на режим цяло лято. Те всъщност са съгласни да има режим, стига да се знае в кои часове няма да има вода. Ситуацията към момента обобщи кметския наместник Георги Петров. Проблема беше най-вече помпата. Преди два дена с борката тук, той отговаря за това, смениме, служиме другата помпа, служи друг маркуч по-тесен, който да може, защото до 65-я метър водата престана. И се наложи, още 20 метра надолу слезе, като се мери водата беше на 101 метър. Значи 101 метър е повече не може от това. На 85-я метър е сега в момента. Вода има. Сега колко литър в секунда, борката ще каже това, ако е мерил. Но иначе сега за момента, ако поддържаме някакъв режим. Ангажиран с проблема е и Борислав Борисов от ВИК Дупница. Сегашната помпа е с 10 кубика на час дебит. Работи на режим 2 на 1. С идеята да не се стига до прелив, когато е спряна водата за селото. Последните две денонощия пускам водата вечер в 6 и я спирам сутрин в 9. Умишлено, причините са няколко. Първо, 4 пъти да се идва пускане и спирането не е много, как да ви кажа, всичко е свързано с средства. И второ, разчитам на срещата от Тоня, некато бехме, че си говорихме, че трябва, искаме, не искаме, ние трябва да се ограничаваме с потреблението на тази вода. Нещо, което не ни е без ограничения. На момента смогваме с помпата, не знаеме до кога. Знаете, петък спря водата за 4 дни, защото просто това, дето казва кмета, се наложи да слезаме по-надолу, намали дебита на кладенеца. За сега се справяме по-надолу, това не може да слизаме. Няма такава помпа, на която да можем под 85 метра надолу да изтеглим водата така, че да можем да подсигурим резерварите. Резерварите са си ви тия, които си бяха отпреди, 150 кубика. Консумацията зависи основно от вас. Борисов обясни още, че само за един ден са събрани маркучи от имоти, в които няма партиди, няма и водомер. Това вчера се натъкнах на градини, които са буквално удавени от вода. А извинявайте, нямам нищо напротив, всеки има някакви начини на препитание или там както искате, така го разбирайте. Но не мога до безкрайност да го правим това нещо. Сега, градината я вчера намирам сутринта обилно полета, плюс напълнен бидон от един кубик. Вярвайте ми, към язовир Дяково да сме вързани, няма да се справим, ако не се ограничаваме с консумацията. От ВИК обясниха, че има съставени 5 акта за използване на вода за поливане и 8 акта за незаконни водопроводни отклонения. Една от наложените глоби възлиза на 4000 лева, но все още не е платена. В селото по постоянен адрес живеят 21 човека, както и 10 по настоящ адрес, обясни кметския наместник. По думите на хората, заради вили и къщи за гости, населението нараства до стотина човека. От своя страна, заместник областния управител Кристиян Иванчов призова за отговорност от страна на жителите на селото, тъй като, както се вижда, водата не достига. Тук идва ролята и на личната отговорност на всеки един от жителите на селото. Ясно е, че на част от вас това е препитанието. Ясно е, че всеки има градина, с която се изхранва зеленчуци и така нататък. Въпрос е това нещо да бъде ограничено и пак казвам, отговорност на всеки е. Аз предлагам да направим така. Очевидно е, че ще изкарвате още колкото се налагат с този режим, да. Сега, тук, то не се знае от времето в крайна сметка, защото... За мен това, по което трябва да вървим, е решаването на проблема да бъде дългосрочен, не само за летния период.
Аз предлагам да си дадем един срок, в който, разбира се, задължително с представителството на господин кмета, защото той алармира за проблема, с представителството на община Дупница и ВК, да изработим един план за действие. Считам, че този вариант ще работи. Иванчов допълни, че се дава възможност на общините да кандидатстват пред Министерство на регионалното развитие и благоустройството по облекчен режим за финансиране на ВК ремонти до 2 милиона лева. За сега няма отговор от нито една община от Кюстендилско да има готов проект, който може да се подаде и да се търси финансиране.